Сега ние продължаваме с още разкази от нашите репортери. Броят на товарните кораби, които пристигат на българските пристанища по река Дунав, намалява въпреки благоприятните навигационни условия. Основна причина за това е войната в Украйна и забраната за внос на украинско зърно. Пристанищата у нас отчитат загуби. Вижте още. Русенска фирма, която осъществява превоз на товари по река Дунав, е на ръба на оцеляването. От април насам товарооборотът на пристанището е спаднал с над 50%. Една от причините е влязлата в сила административна мярка за вземане на проби от насипните товари от Украйна, което удължава в пъти престоя на плавателния съд. Нормално разтоварването на един съд трае от 2 до 3 дни в пристанище Русе и Силистра. При допълнително забавяне от 10 до, дена до 2 седмици, това става икономически неизгодно и за корабособствениците, и за пристанищата, и за вносителите. Така че с налагането на тази административна мярка и последствие с забраната за внос, интереса на българските вносители на зърнени култури е почти нулев. От дирекция Речен надзор отчитат с близо 9% спад на корабите, посетили източните дунавски пристанища през първото 6-месечие в сравнение с същия период на миналата година. От 3300 посетили миналата година на 2800 до момента речните пристанища. Условията, при които са плавали тия кораби, от навигационна гледна точка са благоприятни. На пристанищата в Русе, Силистра и Свищов товарите са предимно въглища. 70% от товарооборота в тези три пристанища се дължи на въглища. Това показва колко са намалели основните обработваеми в пристанищата товари. Мога да кажа, че сме принудени да правим превози от украински пристанища към пристанище Констанца. Около 5-6 пъти по-високи са таксите там, което като цяло изяжда и малката печалба, която успяваме да реализираме. Според икономически анализатори, причина за намаляването на товарооборота е и войната в Украйна. Корабите пристигаха в COVID ситуацията по-бързо, отколкото камионите. Сега обаче вече отново е променена ситуацията. С войната, която започна в Украйна, тази логистична верига на товари, които вървяха от изток на запад и от запад към изток, се прекъсна изведнъж. Правителството не отделя внимание на Дунавската стратегия. А Дунавската стратегия за нас е основополагаща. Добрата новина е, че за сметка на товарните са се увеличили с 10% круизните кораби, посетили дунавските пристанища.